Здравейте, YouTube! Днес е Свети Валентин и ще ви покажа какво да подарите на този празник. Ще използвам ето това на Google. Гледайте само какво трябва да подарите на Свети Валентин. Първото кексче трябва да има хубава боболечка. И ето такъв черен шоколад. За да стане малко по-хубав, сложете и ето това, което беше сол. Така, второто кексче ще му сложите, това не знам какво е, ще му сложите просто ще сложим желирано мече и ето това. Ще сложим фъстък. Другото кексче е глад. Получава се лоша смеска явно от това мече. Така. Сега ще използваме това, не знам какво е точно. И май това е, не знам точно какво. И сол. Това беше от мен за сега в този клип. Ако се питате откъде го направих, утре няма да го има това, защото това по случай Свети Валентин и Гуглито са го добавили. И това може да се каже, че беше нещо като пародия. Това беше от мен и до скоро!